движението на града. Да, поръчено и колчето, макар че аз един път изказах ми становище различно, че е добре граждани и гости на града да видят града от високо, че пътното платно не е за пешеходци, но в крайна сметка явно, че по настояване на граждани поръчали сме подвижно колче, което да бъде поставено антипаркинг елемент по-точно на входа на младежкия хълм от към Копривщица. Напоследък много се шуми. Аз имам право на мое мнение, знае, били сте в градове, където е добре отгоре да се види града, лично и хора от Варна са идвали, от други казват, много добре изглежда до осветение пътя, има достатъчно. График може да правим. Защото има много алеи за разходка и на кучите, и за другата страна, и стълби, и до влакчето. Точно оттам е път, който е добър и нямаме данни за происшествие в пътна полиция, но в крайна сметка ще поставим. Поръчали сме го и кмета ще реши кога да бъде дигнато, тогава се пускаме, може би за групи, които искат да видят, както Будапеща, е добре да видят този красив град отгоре, фонтаните отгоре, може би Флоренция. Много впечатляващо да погледнеш. Флоренция, също, да. Аз съм бил на Флоренция. Да, Флоренция също. Оттам виждаш целият град. Мятам така за една дискусия за туристи. Виждат най-най-много. Колче, поръчен. Благодаря. Това е пак